Деви смешниот двор кој не пиат на единствено право на дом. Вашето желание да срещнеме паренците на двете групи, направете го. Благодарам ви за хубавия матч. Искаме да наградим и двата отбора. Достойно представи се в паренството на група Рио и група Осогово. Знаете, че за квалификациите участва отбора на Кюстендил, тъй като отговаря на всички необходими условия, които Българския футболен съюз предлага. За целта искам да... Една дума смога. Кмета на Графската Кочерила да каже... Разгледнашението е това тренатия. Искам да ви поздравя за добрия матч и за спортменския. А да ви слуша особите са добри тук за футбол. Така че ви пожелавам успех на Кочерил. На нашите до година пак ще сме на това. Ай, горе, горе. Как горе?